дай. Цъкаме сега, пускаме. Хайде. Започваме, дами и господа. Съдебен спор. Защото да се иба. Изтъркала Даша. Така, дами и господа, добър вечер на всички. Съдебен спор. Темата е днеска искам да си парите за вратите. Здравейте, Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Значи, тук ще има вземане, даване. С нас се свърза вашият бивш клиент Николай Цвятков. Той твърди, че при... Само искам да кажа, че имам канал в YouTube. Трябва да се върна 50 абонамента, в смисъл 50 последователя. Трябва да се върна да мога да почне оттам да пускам да стримам. Долу ще оставя един линк или в коментарите си малко ще напиша канала ми. Преди време сте му изработили гаражна врата, заедно с друга по-малка врата, но не е доволен от качеството на извършената работа. Знаете ли за неговите претенции за рекламацията, която е направил? Той ми каза, да, че има някакви проблеми с вратата. В какво се изразяват проблемите? Проблемите са той много добре ги знае. Ламел няма. Да, ламел не. Тук, кога трябваше да дойдете? Какво получи, вижте. Не, това не е от Вижте, притеснение. да, от притеснение. Много по-отдавна. Това не е ли псориазис? Да. От много по-отдавна. Да. И смятате, че се дължи на бившия ви клиент? Не, по принцип. От стреса или? Да, от стрес. Не е от Но не го държите него отговорен, надявам се. Не го държа. По принцип, От имам- Работата ви е свързана с голямо напрежение, това ми казвате. Да. Да разбирам ли, че са много недоволните клиенти? не мога да кажа, но имах проблем. Имах проблем с доставчика на едни пластмасови детайли, които са друг цвят, нали, не са прозрачни, а са бяли. Отделно и с едни детайли, които са върнат обръчи. Вратите от какъв материал са? От метал, от подсинклонова марина. Оцинкована ламарина. Знаеш ти пишат. Печенкова обърна. Да. И вие не разбрахте ли какво са си поръчали, какво ви е монтирал? Мисля, че какво сме му поръчали, такова направил. Затова нямам проблеми. Обаче, за всичко друго, кое е такова, което не си го направил, обеща ми на 3 септември ще в нас. Да направи всичко. Значи, обещанието не е като изпълнението. Казахте тогава, какво ти казах? Хари, Колко пари платите? Хари! Не знам. 1150 лева съм му дал. Аз съм склонен. Изработка и монтаж. Всичко включва. Така. Има ли договор? Договор нямаме, не сме правили, не ми е дал договор. Устен е договор. Но... Устен. Значи никога значи не аз съм склонен. Понеже Никога вие сте недоволен, а вие сте ме, може би за 24 не години... са прави, не дейте да правите устни. Значи всичко да бъде писмено, но го подпишете, че ако той не си свърши срока, той плаща неустойка, може да подвони срока за тези врати, които го направи, може примерно да се разберат за още една седмица, неустойка един вид. Ако не изпълни тази седмица, примерно сега е казал, дай ми неустойка още една седмица, турбаджията му е дава, и ако той за тази една седмица не изпълни това, което е обещал, вече плаща неустойка, майка си, баща си, да не ви разправям. По-добре. Трети или четвърти, не. Не съм първи. Да. Трети или четвърти недоволен клиент? Не. Добре. Как се обяснявате неговото недоволство? Той ли е капризен клиент или...
Дал ли си му повод да бъде недоволен от свършената работа? Нека да един клиент. Значи той ми показва, сега тук им пречи ли това? Той ми показаха ми, че рулетката не е нивелирана. Да. Рулетката не е нивелирана. 5 санти разлика. Чакайте, рулетката служи за измерване. Как трябва да се нивелира? Николче, добър вечер, миличка. Къде се изгуби? Аз кога пускам, ти къде избяга? 1,80 висок, специален нивелир. Австрийски на фирма. Както и да е. По него всичко е правило. Те са сложили лазерен нивелир, който... Те. Клиентите. Да, сложили са лазерен нивелир, по който всъщност показва, че рулетата стои на криво. Само, че лазерният нивелир... Така ли? Криво ли е монтирал вратата? Криво монтира на вратата, тя не... Покажи вратата. А, ако не е монтирана на криво, какво правим? В смисъл, сега аз не съществявам тук, по принцип, но ако пък направим както трябва. На неговия такова, той казва, ето, мехура в средата, му мехура бяга на лявата страна, за което... Мехура на нивелира. Не работи така сам. Лазерният нивелир, той самият трябва да е нивелиран. И По принцип, вижте, аз съм бачко строителство и по принцип човека си е прав. Наистина лазера сам се нивелира. Са не мога да отива време. Ти като дойде, какво каза? Като замери всичко, какво каза? Мале вика, такова никъде не съм видял точно. Каза ли? Цяло село говорят за мен, че в нас абсолютно всичко... Къде е бил проблема? Защото цялото село говори, че ти си перфектния и заради... изискана работа. Майсторът даде ли ви гаранция? Кой майстор? Господин Помакян. Даде ми гаранция, написа там на едно табло. Как така? Е така написа с химикала, кога ме... Момент. За мен остана много любопитен начина, по който давате писмена гаранция. Написано на табло. Къде го написа? Там къде е таблото на... Знаете ли защо са така? Коя платка? Там, където са дистанционните, има една кутия, в която има платка. Добър вечер. Защото когато им напише хартийна гаранция, им дам на клиенти хартийната гаранция и те вече я нямат, изгубвате някъде. И ми казват, ама то беше еди кога си. Добре, Ами нямам. Вие го написахте на платката. Как не се сетихте да му го татуирате на челото? Там хартийната гаранция е губят. Тоест, правите го за тяхно удобство. Ама защо трябва да губите гаранцията? Ама не, така не е правилно. Господин Помакян, изненадахте ме, впечатлихте ме дори. Загуби ми цяло лято ти. И първия път не си бил на море, и втория път не си бил на море. Ма каква е сега? Ще покажа снимки. Аз предположих, че ще покажете разлика от морето. Покажа снимки. Не, разликата, че няма да покаже. Въпреки, че още стои. Но ще ви покажа снимки. Добре. Да разбираме, че вие сте го търсили, той се продавал, че е на море. Аз го търся, ето аз ще ви покажа. Човека не може да си почини и той, бе. И той човека е. Лятото не е ли най-удачен